Приятели, включваме се от акумулаторен център Старт Варна, за да ви покажем нашето предложение Jump стартери на Topdon, които към момента имаме заредени от V серията 1500, V серията 2200+, която е с граден тестер за тестване на акумулатори, QR код при приложението, от което се тегли приложението, и най-големият модел, който е за тежкотоварни автомобили, GS серията 3000, която е изключително мощен стартер. И заповядайте, тук сме ги показали отвънка как изглеждат. GS 300, 3000, V1500, най-малкият модел, който имаме, и този, който е с градения тестер за акумулатори, V220, 2200+. Така, заповядайте навънка, за да проверим дали този най-малкият тестер, който го дават с пикова мощност от 1500 мА, да видим дали ще запали нашият служебен автомобил Renault Master 2300 кубика дизел. Заповядайте. Сега, тук сме отстранили нашия добре работещ акумулатор и сме сложили един оборотен акумулатор, който в момента ще тестваме автомобила дали ще стартира. Би трябвало да не стартира. На контакт. Няма да може да стартира, да. Така, махаме контакта и казваме кое е важно. Този стартер, посредством тези щипки, закачате за положителната и отрицателната клема, като се старайте максимално голяма площ да заеми самата щипка. Слагаме я тук, така. Така само на крайчето не е препоръчително. Трябва да хвани максимално голяма площ така, или трябва да хвани върху самата клема, за да може да ползвате цялата сила на стартер. В случая ще хваним така. Колкото по-голяма площ заема самата щипка, толкова е по-надежден стартера. Сега, казваме пак 2300 кубика, Renault Master, дизел. Сега ще опитаме да го стартираме с този джъмпер, който ето, успешно го стартирахме, така че това малко устройство ви дава абсолютна гаранция, че автомобили до 2500. Сега ще пробваме и на още един наш служебен автомобил, Nissan, който е 2200 кубика дизел. Тук сме откачили клемата, за да не махаме целия акумулатор и да сменяме акумулатора. Така ще ни бъде по-лесно. Също е достатъчно показателно. Както казахме, площта, която трябва да заеме, е максимално голяма. Хващаме го така. И хващаме и самата и включваме от бутончето. След като е готово, ще се опитаме да запалим. Така, 2200 кубика дизел, стартираме без никакъв проблем. Така че, пак казваме, статерни джъмп устройства на Topdon, изключително висок клас, на отлични цени. Всичко това на нашия сайт 24power.bg, на посочените телефони. Очакваме ви!